Добър вечер! През нощта над западните райони ще е ветровито и затова температурите утре сутринта ще са високи. Минималните ще са между 8 и 13 градуса, в София около 9. Понеделникът ще започне с разкъсана облачност над Западна България и със слънце над Източна. През деня ще има разкъсана облачност, намаляваща до незначително в Южна България. Ще духа умерен вятър от югозапад, който ще поддържа максималните температури все така високи от 19 до 24 градуса. След обед от запад ще започне увеличение на облачността. В планините утре ще е ветровито. Повече облаци ще има над масивите в Западна България, докато на изток ще е предимно слънчево. Максималните температури и там ще са по-високи от нормалните за месеца. На 1500 метра ще са до 17-18 градуса, а на 2500 до 8-9. Във вторник и в сряда времето ще се влоши. Ще е ветровито и на много места ще има превалявания от дъжд. В четвъртък ще задуха студен вятър, който чувствително ще понижи температурите и те ще са от 9 до 14 градуса. В петък ще се радваме на повече слънце, обаче сутрините ще е много студено с температури около и под нулата. Такова време ни очаква. От мен тиха и спокойна вечер, а ви останете с програмата на ТВ7.